Първо, всичко, което Министерство на отбраната, Министерство на вътрешните работи изчистват от складовете си, за да предоставят на Украина, да бъде одобрено от Народното събрание, както и да ни бъде предоставен ясен график, времеви, кога тези стоки ще бъдат възстановени. Даваме си сметка, че в момента тези бързи действия и решения за опразване на складовете на българската армия и на МВР поставят под риск българските отбранителни способности и българската национална сигурност. Сигурно вчера днес сте чули различни депутати от управляващото мнозинство да говорят за решение за предоставяне на бронирани машини. Не можем да оставим българското общество да се информира от отделни депутати от управляващото мнозинство. Искаме прозрачност, публичност, парламентарна република и тук да се обсъждат всичко това.